Здравейте хора! Сега ще ви покажа какво купих в Lidl. Започвам от тази турбичка. Салата микс за моите перфектни салати. Камамбера, моят съпруг го обича, сега струва 1 евро. В момента имам хайперфикс на сирене, това е като фета, гръцко сирене, с по-малко мазнини. Пак сирене, моцарела, пак с по-малко мазнини, това е моцарела лайт. Хайперфикс, говоря ви. Това е най-вкусната извара, толкова сметанова. Пробвайте. Винаги я ям за закуска, винаги. Гръцки йогурт, много е сметанов. Моят съпруг винаги го яде за закуска, аз правя кремове за тортички и така нататък от него. Флекс за закуска, не толкова много захар и мазнини. Фреш тартельони, звучи вкусно, пак не толкова много мазнини. Днес ще ги пробвам с моята италианска салата. Прясна поешка под бедрица, ще направя един супер вкусен бульон или може би някаква супичка с това. Един красив пипер за моята салата. Нектарини. Те са много тежки. Колко по-тежък е плод, толкова е по-сочен и по-вкус. Ябълки, аз обичам този сорт. И още има български боровинки от 1 евро. Това моят син ще изяде за една вечер. От малкото магазинче плодове и зеленчуци купих слънчев домат. Толкова ароматен. За моята салата. Още има най-вкусни краставици и гергана, разбира се. Още аз купих малките краставички, не знам как ги нарича, корнишончики или какво. Ще ги направя в маринад. Кажете ми кой е вашият хайперфикс в момента.